Какво става, хора? Аз съм Кикош и се върнах с моите тъпи клипчета. И днес тук при мен е Ралито 12, пребих се. И днес тя ще ми един мой мап, който го направих за 5 минути и е много тъп и да. И ето четем табелките, тя ще пише в чата, няма да се чува. Целта на мапа е да минеш без да гледаш назад. Опа, лак, не мога прочита. Go, go, go. И гледай да не паднеш. Да, тя ще е на критив, защото не може, защото ако си на survival, ще видите просто. Иначе ББ на овцете и на басейна, просто не падай. Така, go, давай, няма ти пречи. Чай, не мога литна. Абе, не човек, не мога литна. Окей, давай. Оп, тук се видя какво има. Аре, бе, кота е бас? Уау. О, къде отиде? Да, началото. Аз не мога да литна, Райшли. Ами аз не мога летя вътре. Окей, ето вижте какво става и затова е на критив, за да не стане всичко мармалат. Окей, сега би трябвало да се разпълни още един, да. Още един. Още един. Още един. И така. Сега, чакай! Те да видят какви са табелките. Оли шит, такъв вахто се види. Аре бе, какъв то ще имам, бе? Така. Сега уби крипитата с лъка си. Давай. Всички. Окей, аз съм на критив и падам и той гъс ми е доказа. Като цяло, да. Има един в басейна, цепи го. Е, тук при мен е на гости ми. Аре, бе, бате, не мога. Еми, не мога летим. Мога. Окей, давай, цепи ги всичките. Така, това е моя мап. Виж каква е последната табелка. Чакай. Чакай. Виж каква е последната табелка. Мисля, че игра мапа ми by Kikosh Да, и това беше моя, не знам за вас, готин мап. И да, това не е нашия свят и време да махнете аганите диспенсър, защото дразнат и да. Мапа няма го за Донланд и... Да, то по принцип мапа е лесен, ама просто ми е първия и го направих за фъни. Нали? И да, добре, това беше от мен. Надявам се ви е харесало. Коментирайте, снявайте и викам, защото няма да се чувам. Чао!